дръс, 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 дръс. Дръс, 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 дръс. Ей, дръс, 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 кют. Ой. Еди, дръс, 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 дръс. Давай, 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 давай. Ай. Дръс, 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 дръс. Еди, седи на дупето, давай. Дръс, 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 дръс. Упс. Еди пак. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Браво. Еди пак. Дръс, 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 дръс. Стивчо. Еди пак. Оп. Давай, давай, давай. Еди, опа. Давай, мамо. Еди пак. Дръс, дръс, дръс. Май ти хареса да сядаш. Хареса ти? Хареса ти? Давай, давай, давай. Еди, мамо. Давай. Ето, хайде. Хайде, хвани се. Давай. Хайде, дай да ти помогна, дай. Дай ръчичка. Дай ръчичка, хайде. Опа. Хайде. Браво. Хайде, дръс, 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 дръс. Дръс, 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 дръс. Дай му. Дръс, дръс, дръс. Ой. Давай, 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 давай. Айде. Нали можеш сам, бе, мамо? Айде.